Добър вечер. Започва денят он ер. Аз съм Ганиела Ангелова и тази вечер с продуцента Гергана Маринова поставяме акцента върху актуалните теми. Има ли буфери в бюджета за едната година? Питаме финансовият експерт Борис Петров и още. Има ли казус с полета на Лавров? Нарушени ли са санкциите на Европейския съюз? Говори международният секретар на Има такъв народ Димитър Гърдев. Отива ли партията на Стефан Янев в общия фронт на БСП? Ще разберем от самия него на финал. Има ли финансови нарушения в Пирогов и какво се случва с бюджета на здравната каса? Коментар на доцент Спас Пасков. Време е да започваме. Има ли буфери в бюджета за следващата година? Питаме финансовият експерт Борис Петров. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Изпълним ли е този бюджет, защото срещна много критики от страна на анализатори, от страна на ГЕРБ и ДПС? Те първа ще прекрояват сметката, така че да бъде гласуван. Ами тя сметката всъщност беше прекроена и вследствие на предварителните преговори, така че аз очаквам да продължи да се избистря концепцията на управляващото мнозинство. В правилната посока ли се прекроява сметката? Ами, по-моему, да, в правилната посока. Наистина, ние имахме едни условни приходи, които бяха наистина доста съществена част от бюджетните приходи, които бяха всъщност поставени под съмнение и съответно бюджета не беше планиран този, който беше одобрен от Министерски съвет и съответно внесен в Народното събрание, не планира сигурността на тези приходи. Въпреки това, тези приходи са така един доста солиден буфер. Защо? Защото аз нямам съмнение относно правното основание България да наложи транзитна такса. А въпросът е дали ще успее да я събере. Ето това е основният въпрос. Според повечето експерти няма да успее да я събере. Ами, Газпром, надали ще се плати, господин Петров? Ами, знаете ли, всъщност въпросът е транзитната газ, която преминава през България. Какъв е нейният, така да кажем, начален източник. Със сигурност не е Турция. Турция е транзитна държава, така че България има пълното право да наложи транзитна такса на вноса от трети страни, които са извън споразумението с Буташ. Споразумението с Буташ осигурява нашето потребление, така че ако това е Газпром и ако Газпром резервира капацитет, би трябвало те да дължат тази вноска. Но на, този етап те не са казали, че ще я платят. Да. И да не се окаже, че ще се фалира Булгартрансгаз, защото тези пари сега трябва да бъдат платени от Булгартрансгаз. С промяната, която се прие, всъщност се прие, че платеца ще бъде Трансгаз, но той трябва да събере. Съответно, вземането е от за транзита е от този, който осъществява транзита. И така, в тази хипотеза, ако влезем, Газпром не си плати. Как ще изглежда финансовото състояние на Булгартрансгаз? Там става въпрос за немалко пари. Булгартрансгаз няма да дължи тези пари, ако не си плати Газпром. Това е промяната, която настъпи в съответно закона. В последния момент бяха разбрали, че не са гласували това, което трябва да припомним. Тази промяна е техническа за мене. Не е проблем и наистина няма да се стигне до фалит на компанията. Няма да се дължат тези пари от Булгартрансгаз, няма да ги търсим. Ако Булгартрансгаз не ги събере от Газпром, няма основания да се търсят от Булгартрансгаз. И да продължим с бюджета в приходната му част, защото според повечето експерти той е много наценен там. Ами вижте, номиналният растеж на брутния вътрешен продукт е 7%, така както е прогнозиран. Това е растежът реалния плюс средногодишната инфлация. Средногодишната инфлация е 4%, 3,2% икономическия растеж. С този размер нарастват и приходите общо, даже 6,2%, номинално малко по-ниско, дори от номиналния растеж на брутния вътрешен продукт, което за мен е изпълнимо. Това, разбира се, без транзитната такса, за която говорихме. В този аспект аз виждам евентуално рискове по линията на по-нисък икономически растеж. Но от друга страна имаме опасения за малко по-висока инфлация от средногодишната, така че тя може да компенсира и в номинално изражение ние така или иначе да постигнем 1,7% номинален растеж на брутния вътрешен продукт. Не е ли наистина твърдо оптимистична тази прогноза, свързана с икономическия ръст? Знаете Има ли как да се случи или по-скоро
да очакваме доста по-нисък икономически растеж. За целите на бюджетното планиране е важен номиналният растеж на брутния вътрешен продукт. Тоест, това е реалният плюс инфлацията. Както казах, постижима е тази цел. Ако се окаже по-нисък растежа на брутния вътрешен продукт, той ще бъде реално по-нисък заради евентуално по-високи цени, което ще означава за по-висока инфлация. Така че номинално ние вероятно ще постигнем този растеж. Каква ще бъде измамно комбинацията между цени? Измамно ли е това богатство, както твърдят от ГЕРБ? Вижте, имаше много критики онзи ден. Нашата продължават. Инфлация, която очакваме за следващата година, е многократно по-ниска от инфлацията за предходната и още по-ниска от инфлацията за 22-та година. Така че ние сме в една съвсем друга среда в момента. Шоковете от така енергийната война, която наблюдаваме, отминаха. Стабилизираха се цените както на газа, така и на суровия петрол. Виждаме, че се преориентираха доставките. Така че аз не виждам някакво основание по линията на суровините, енергийните суровини, да имаме по-висока инфлация. Същата ситуация наблюдаваме и с цените на хранителните суровини. Там също имаме стабилизация, даже номинален спад в някои стокови групи. Така че за мен целият този пик на инфлацията отдавна премина. Лихвената политика на централните банки, знаете, че е изключително рестриктивна. Наблюдаваме така доста съществен спад и в инфлацията в еврозоната. Нашата инфлация постепенно конвергира до средноевропейските нива. Така че аз виждам така в този бюджет така доста добра перспектива за членство в еврозоната. Оптимист е, господин Петров. От началото Петров на 25-та година. Гуверньора обаче остро го разкритикува този бюджет. Даже ще цитирам негови думи. Именно заради прекалено високите разходи спрямо приходите в бюджета, инфлацията има предпоставка да расте вместо да намалява. Това, и съществува ли този риск? След това и за дефицита имаше критики от страна на Димитър Радев. Дефицита от 3% аз смятам, че не е пречка за влизането в еврозоната. А за справка можете да видите какви са дефицитите в държавите от еврозоната в момента. Така че това не е пречка по никаква линия. Ние сме в рамките на Маастрихтския критерий. По отношение на разходите, аз мисля, че последният вариант, който беше прият от Министерски съвет, уряза разходите за издръжка и разходите за персонал, така че те са малко, смекчени. Разбира се, в реално изражение ние имаме ръст на разходите за заплати за персонал в целия държавен сектор и то реален ръст, който надминава 5%. И това е една от предпоставките, която ще подкрепя по-високия растеж. Това е потребление. Ние очакваме така сравнително стабилно потребление, което е основният показател, който осигурява растежа на брутния вътрешен продукт. Така че от тази гледна точка реалното увеличение на заплатите в бюджетния сектор е предпоставка за стабилност на този растеж през 2024 година. Има ли риск наистина инфлацията да е по-различна от предвидената? Разбира да бъде се, завишена. Рисковете са налични. Ситуацията в Близкия изток и по-специално и друг път съм посочвал ситуацията около Персийския залив. Там знаете, че минава един от основните маршрути как са доставките на суров петрол, така и за доставките на втечен природен газ. Ако нещо се случи в този район и ритъма на доставки се наруши, това разбира се ще доведе до реакция в цените на суровините. И това ще повлияе, разбира се, глобално. Не само у нас, но и така на глобалната икономика. Както виждаме, в момента имаме така сравнително сдържана реакция и така риска не го виждам извън региона да се разпростре, поне за момента. А относно дефицита започнахте да говорите. Имаше ли как той да бъде по-нисък от 3%? Защото ако припомним и думи на Борисов само преди няколко седмици, той каза 3% дефицит е нещо много лошо. Трябва да се стремим към нулев такъв. Но ситуацията, в която се намираме, все пак с това уточнение. Нека да разглеждаме какъв е контекста на бюджетиране. От последните 2-3 години имаме бюджетиране, което е доста по-реалистично, отколкото беше бюджетирането по времето на управлението на ГЕРБ.
Тогава имахме бюджетиране, което беше насочено към потискане на разходите, изкуствено задържане на разходите и знаете, че в края на годината, специално третото тримесечие, имахме отделяне на едни огромни разходи за капиталови инвестиции, които дори не се реализираха, а се авансираха на практика различни държавни дружества, които в последствие ги превръщаха в инвестиционни проекти. Този тип бюджетиране вече не го виждаме. Нали? Този тип бюджетиране, според мен, не беше така добре застъпено в практиката на добрите практики, така бих казал. Нали? Защо? Защото всъщност даваше възможност да се преразпределят едни приходи за сметка на решения на Министерския съвет, не минаваха през парламента. Господин Петров, ако погледнем 3-годишната прогнозна рамка, притеснява ли ви за 25-та година в графа други е предвидено да се продава държавна земя? Обработваема такава. Тук става въпрос за 20% от държавната земя. Срещна много критики. Асен Василев каза лъжаев. В същото време от Аграрната камера скочиха и намериха документа и го показаха. Явно тече някаква полемика. Все пак трябва да изясниме, че... Но натъмно тече тази полемика, което е учудващо. 3-годишната прогноза е прогноза. Нали? А това, което се приема в парламента, е закона за държавния бюджет за 2024 година. Тоест там се приемат цифрите за 2024 година. Там такава сума няма в приходната страна, така че... Да, за 25-та година говорим. Мен ми се иска да коментираме прогнозни цифри, защото през 25-та година ние не знаем кое ще бъде правителството, което ще внесе бюджета за 25-та година, когато евентуално ще се гласуват тези 300 милиона. Така че аз не виждам някаква драма в тази така дискусия. Струва ми се повод за размяна на някакви политически предварително дефинирани реакции. За пореден път извиване на ръце и престрелки. Така ли го намирате? С политически привкус? Просто някои политически актьори си търсят място в тази дискусия, така че да се позиционират евентуално срещу бюджета на правителството. А заложеният фискален резерв дали отговаря на нормативните изисквания, защото и това срещна критика отново от гуверньора? Заложения фискален резерв е абсолютно постижим. Аз не виждам също и драма в фискалния резерв. Има буфери в някои извънбюджетни фондове, с които правителството може да разполага, така че практически да посрещне изискванията за поддържане на минималния резерв. Не виждам някакви драми с този ако показател. Трябва да обобщим, казвате, бюджета изпълним, след като го поправиха и след като мина и на комисия и предстои гласуване. Аз съм сигурен, да, че на първо четене ще мине в вида, в който повече или по-малко е предложен от комисията. Между първо и второ четене ще има вероятно някакво преразпределение, което ще бъде... Видяхте, на здравната каса имаше драма с бюджета на здравната каса. Което ще бъде свързано с така политическите приоритети на партиите в сглобката. Така че за мене вървиме към приемане на бюджета. За първи път все пак да приемеме в рамките на законовите срокове един бюджет за последните 3 години, което наистина е постижение в рамките на този необичаен политически цикъл. Няма да говорим за бюджет през лятото, нещо, което ни се случи тази година. Нека да припомним, че този бюджет беше прият от парламента за настоящата година през месец август, което наистина мисля, че поставихме рекорд в нашата нова история с толкова късно прият бюджет. И на финала на нашия разговор, при миналият път, когато ни гостувахте, говорихме за Лукойл. Сега, когато падне дерогацията, има ли риск да скочат цените на колонка? Ами, вижте, в този вид, в който всъщност пада дерогацията, този риск е смъкчен максимално. По-скоро, на два етапа за това говорите. По-скоро риска беше, ако това стане рязко, внезапно и да се наруши ритъма на доставка и съответно технологичната пренастройка, която е необходима очевидно в рафинерията, за да започне да работи с чуждестранен петрол извън на Русия. Няма такъв риск да стане на 4 лева, така да заключим, така ли? Ами не виждам такъв риск. В рамките на настоящите цени, разбира се, на суровината, няма такъв риск. Не можем да предвидим мартидната година. Ситуацията, да, все пак аз споменах за ситуацията в Персийския залив. Това е един от основните рискове. Има среща тази седмица и на ОПЕК, където ще се коментира евентуално
намаляване на квотите. Така че, но за сега прогнозите са за сравнително стабилна цена в рамките на близки колебания около текущите спот цени. Благодаря ви за този разговор. С оптимизъм го завършваме и до нови срещи. Борис Петров пред Деня Тунер. Сега следват реклами, а ви останете с нас.